Добър вечер, казвам се Стоян Стоянов от Велики Преслав. Искам да направя един клип и да го пратя. Това е град Велики Преслав, заведение Оазис. Това заведение всяка вечер, почти всяка вечер, но петък, събота и неделя задължително, от 5 часа след обяда до 12 до 1, тормози на половината град с силната си музика, с манетата, и много е неприятно. Не знам защо хората мълчат. Тук проверки не се правят. Има по 20-30 автомобила пред заведението. Предполагам, че доста лимонада и етър пият. Проверки не се извършат нито от полиция, нито от съвет, от община. Оставени са да правят каквото искат. И може би хората не се замислят, а разбират за какво става въпрос. Защом заведението не се проверява от полиция и няма ограничения. Не искам да кажа директно, че кой какво е правил, кой какво е плащал и на кого, но тук цари пълен хаос, правят си каквото искат, за тях няма закони и не знам, коментара ми може да бъде много по-остър, не искам да бъда много остър, но все пак би трябвало да има някакви мерки спрямо това заведение и защо гражданите мълчат и не вземат никакво отношение, нямам представа.